Здравейте! Често ме питате как точно се използват картите и дневника. Затова днес ще седна с вас и ще ви покажа как точно се работи с тях. Вътре съм описала, но смятам, че когато ви запиша и това видео, ще ви бъде изключително полезно. Взимаме дневника, тъй като отворим кутията, първо виждаме дневника, слагаме го на страна, взимаме си картите, след което ги разбъркваме първо. Добре, защото ето една се е обърнала. Нека да я нагласим. Вчера, когато сме ги използвали, те имат нужда да бъдат разбъркани отново. Хващаме ги така в ръце. Слагаме ги близо до сърцето. Дишваме, след което издишваме и оставяме картите да усетят нашата енергия. Ако има въпрос, можем да го зададем. Ако не, просто можем да оставим картите да ни усетят. Работи на 100%. Затваряме очи и се отпускаме. Когато усетим, че сме готови, можем да направим следното нещо. Взимаме ги по този начин и ги почукваме 3 пъти. 1, 2, 3. След това можем да ги направим така като ветрило. Ако нямаме повърхност, на която да ги оставим, и да си изтеглим карта. Падна се карта тяло. Прочитаме посланието. Не се чувствам красива. Истина. Тялото е храм, не проект. Покана. Благодарим. Докосни го с обич. И оттам вече взимаме дневника. Търсим карта тяло. Намираме карта тяло в дневника и сега прочитаме какво ни казва там. Не се чувствам красива, истината е, че тялото е храм, а не проект. Покана, благодари му, докосни го с обич. Дневник, жената, любовница. Тук вътре са обяснени женските архетипи. Те са 4 вида. Любовница, домакиня, момиче и кралица. Не случайно се казва кралицата в теб. Дневникът ни казва, че жената е в архетип любовница. Колко пъти си казвала, трябва да отслабна, нямам достатъчно голям бюст, имам целулит, а всъщност това е твоето тяло, което те е носило, хранило и обичало през всичките тези години и е чакало без да се оплаква, да се върнеш при него. Любовницата не гледа в огледалото с критика, тя гледа с обожание. Алхимичен въпрос. Какви думи съм казвала на тялото си, които са го наранили? Искам да ви кажа, че не случайно ми се пада тази карта. Аз самата в момента не се чувствам супер добре в собственото си тяло, защото според мен съм качила едни 4 кг, които ми пречат да изглеждам както съм изглеждала миналата година. И тъй като съм силно съсредоточена специално в това, ми е много трудно да отслабна. И ето картите ме усетиха. И разбира се, ми се падна карта тяло. Съответно, и аз трябва да направя това, което прочитам в момента. Какви думи съм казвала на тялото си, които са го наранили? Какво иска то да чуе от мен сега? Най-вероятно иска да чуе: харесвам се такава, каквато съм. С грешките, несъвършенствата, защото това съм аз в този момент. И когато избирам да променя това нещо, да сваля тези 4 кг, аз не би трябвало да си казвам: трябва да ги сваля, трябва зверска диета и така нататък. Просто да си кажа: всичко е наред с тялото ми. Ще се погрижа за него. Няма да си кажа, че ще съм на диета, защото мозъка веднага ще свърши, трябва с не искам пак. Ще се погрижа за себе си, ще се храня по-здравословно и всичко ще се нареди. Може би с някоя разходка. Да, знам, че съм заета, знам, че по цял ден нямам такава възможност да се движа толкова често,
Такава ми е работата. Но въпреки всичко ще намеря време и ще се погрижа за себе си. И тогава тялото реагира по съвсем различен начин. Имаме ритуал за писане, защото съответно имаме и странички, на които можем да си записваме. Тъй като най-силното осъзнаване е когато ние пишем. Скъпо мое тяло, прости ми за думите, които ти казвах. Всеки път, като се погледна в огледалото, аз виждам недостатък, вместо да виждам своите плюсове. И изреждаме. Днес ти обещавам, че вече ще се прегръщам, ще се радвам, ще се приемам такава каквато съм. Защото съм хубава, защото това съм аз. Тяло и усещане. Намажи се с крем. С внимание, с грижа, с любов, нещо, което обичаш. На всяка част от тялото си кажи, на всяка част от тялото си кажи: благодаря ти, приемам те, обичам те. И така се използват картите. Тези неща силно влияят на нашата психика, на нашия ум. И той след 21 дни, каквато е моята система, не случайно 21 дни, просто наистина помага да се върнем, да се видим по друг начин, да се върнем в себе си, да се върнем в нашия дом, който е нашето тяло първо. След това са къщите, работата и така нататък. Така че надявам се да ви е станало ясно. Ако имате въпроси, насреща съм и ще обяснявам. Скоро!